Господин Рашидов, здравейте, Сдружение Бой сме тук. Предишния път отказахте да ни приемете. Поискахме ви оставката, искахме да ви връчим табелата за главен молтак на републиката, да си я сложите на банка. Господин Рашидов, моля ви, за няколко думи. Главен молтак на държавата. Това вие го приехте това. Господин Рашидов. Не ви ли е срам? Само обявихте, че сте неспособен да заемете този пост. Да, можем, разбира се. Само обявихте, че се отказвате от този пост. Ние ще го напуснем. Тук сме и във връзка с една разкрита от нас корупционна афера. Господин Рашидов, настояваме за вашата оставка и настояваме. Оставката ви искаме очи в очи, така както Боец винаги сме правили. Винаги очи в очи и то с нашите аргументи. Работа имаме и то отговорна. Имаме разкрита корупционна афера. Господин Рашидов, на събранието. Така. Ние не ви молим, а ние изискваме вашата оставка, господин Рашидов, защото да стои главния молтак на върха на държавата, на най-високия пост е гавра в българските избиратели и в българския народ. Това е подигравка, разбирате ли? Георги Георгиев, лидерът на Боец е тук, в честно казано. Здравейте, господин Георгиев. Епизодът, който видяхме, е от 11 ноември 2022 година. Да. Първо, защо се случи този сблъсък и какво последва след него? Можеше ли да бъде спестен по някакъв начин? Да не се чуват тези квалификации, да няма този усет за махленска свада и така нататък? Аби това беше провокирано от реакцията на самия Рашидов. Това ни беше втора или трета среща с него вътре в парламента. Първия път, когато влязахме, беше непосредствено след неговият избор за председател. Отидохме в кабинета му да му внесем нашето заявление за неговата оставка. Той тогава се скри, заключи се, отново се опитаха да ни изгонат. След това направихме още един опит за среща с него, за да изразим нашата гражданска позиция, че е абсолютно неприемливо, наистина е гавра с българските граждани, този човек да стои на най-високата трибуна в българската държава. Да, обаче парламентът го прие нещо, като го направи парламентарен шеф, като символ на някаква сговорчивост, диалогичност. Диалогичност, да. Това стана модерната дума. Парламентът го прие, ние не. Боец не с нашите аргументи. И това беше третия контакт с Рашидов, когато отново му поискахме оставката с нашите аргументи. И той още тогава се закани, че ще забрани достъпа на Боец до Народното събрание. Без да чуем неговите основания, за да не ни среща вътре, за да не му се задават неудобни въпроси, за да не му искат оставката, защото, за съжаление, тогава отново останахме сами на този фронт да водим и тази битка. А защо оставате за оставката и на този Рашидов? Път? Защо, господин защото, Георгиев, задавали защото, Любе, си този въпрос? Да водиш една битка и да се изправиш срещу някаква неправда е трудно, но да я водиш последователно и продължително и упорито години наред се оказва почти невъзможно за почти всички. А това, което правим Боец, водим вече тази година, имаме юбилей, 10 години навършваме. 10 години ние си водим, отстояваме своята кауза и нашите цели, водим своите битки последователно и упорито, без диалогичност в този грозен смисъл, без компромиси и без отстъпление от нашите цели. Ето това е проблема и на политиците, може би до някъде и на гражданското общество, че се превърнахме в скакълци, скачаме от проблем на проблем, от скандал на скандал, от тема в тема и не довеждаме нищо до край. И този омагьосан кръг ни държи през всичките тези години, ето в това състояние на блатото, в което се давим всички. Добре, ама какво последва след този епизод? Какво се случи? Последваха серия от инициативи и акции на Боец, протеста пред офиса на Телас срещу цензурата във Фейсбук. И на следващия ден ние насрочихме среща в парламента за внасяне на наша законодателна инициатива. Закон за защита правата на гражданите в социалните мрежи. И беше на много проблем тогава. Телус репресираше от името на путинската пропагандна машина. И от името на Радешкия данс. Абсолютно. Те по-късно работят в, така излезе. Така се случи сякаш. Да, заедно и с колегите от БЪРТ разкрихме тези зависимости, тези взаимосвързаности.
И при опита ни да влезе в парламента, за да внесем тази наша законодателна инициатива, която Конституцията гарантира на българските граждани, бяхме справени на входа с обяснението, че имаме наложена забрана от Рашидов за достъп до парламента. Не само към мен поимено, но и към други членове на Сдружение Боец. Тогава ние направихме постъпка и изисквахме от Народното събрание документите за тази забрана. Защото всеки български гражданин, който има някаква санкция спрямо него, има право да я получи и да обжалва или да я приеме. На нас никой не ни беше връчил никакъв документ, акт или по някакъв начин формално тази забрана. Получихме отказ и заведохме дело срещу парламента и спечелихме делото. На коя камера? Да, ма вие много се... В името на народа осъжда много се, Народното събрание на Република България. В такива дела срещу институции. 10 години. 10 години опит и 10 години практика и 10 години пробиваме и тази стена в главата си, заедно и с Сашо Кашимов и с други наши съмишленици, които налагаме закона за достъп до обществена информация. Да. Разбира се, това е цялото решение. Е поздравление за административен съд, видим, и съдиите там. Реши, отменя отказа на парламента. Ето го. Това е вече по... Отменя отказа на парламента за допускането ви до сградата. Отменя отказа на парламента да ни предостави забраната. Така. Връща на парламента това решение. Осъжда Народното събрание на Република България да заплати на Сдружение Боец, представлявано от Георги Борисов Георгиев, сумата от 1010 лева. Изпълнителен лист. Вие пуснахте веднага изпълнителен лист. Изпълнителен лист. Бива си ви. И в първият работен ден на новият парламент, първото решение на администрацията на новият парламент беше да плати на Сдружение Боец присъдената сума. Ето го изпълнителният лист. Отново в името на народа, отново осъжда Народното събрание на Република България. Това... Затова ние казахме в първия ден, че започваме с победа. Макар и малка гражданска победа, но важна. Никой не може да се отнася неуважително към бойци, към гражданите и да потъпква правата на гражданите, без значение на каква позиция се намира. Безнаказано. Вие сте без огризение, че сте се държали невъзпитано, че сте употребявали прякора Мултак, който... Момент. Това е титла, която му беше дадена официално от Илия Павлов, която той прие с радост и сам се обяви и заяви по-добре Мултак, отколкото Калтак. Да, в това е историята. Онзи прочут рожден ден. Това е биографията на този човек. Добре. Това звучи като доста безпрецедентен акт. Да. Аз не съм чувала някой досега да е осъдил Народното събрание. За каквото и да било. Може би грешил. Значи, вероятно има някакви, да кажем, търговски дела, някакви обществени поръчки. Не говоря по отношение на гражданите, на допуска на гражданите. Ние осъдихме законодателният орган. Ние осъдихме тези, които приемат законите и които налагат законите, които би трябвало да са пример за спазването на законите. Ние уличихме тях в закононарушение и ги осъдихме. А има ли някаква символична стойност за днешния ден? Днеска пък е избран нов председател. Да. Росен Желязков с репутацията на възпитан човек, който не натрапва емоциите си, дори призова за сдържаност, да няма патетика, с така доста стабилна биография, която може би има нужда от отделен анализ, който сега няма да направим. Да, възпитан член на котерията на Борисов и мафията. Цялото му възпитание не променя този му статут. Този човек е член на същата тази мафия около Борисов и ГЕРБ. Да, но беше по едно време дори жертван, а в името на това Борисов да бъде уневинен за Костинбродската афера, да, която се разигра. Да, да. Бил е бушон в някои сделки. Всички тези хора до последният са и в това качество. На жертви и бушони. И във всеки момент, в който те са нужни да изпълнат тази своя роля, да бъдат пожертвани, да бъдат изгорени, да бъдат хвърлени, това се случва. Борисов е способен да продаде и предаде всеки и всичко, за да спаси себе си. Но се връщам към това дело и към днешния ден, както ти попита. Да. И каква е символиката. Днес влязохме и в МВР. Междувременно, Боец, на следващия ден осъдихме и МВР. По същата причина, министъра, който е юрист, Иван Демерджиев,
отказа да изпълни закон и да предостави на боец имената на своите съветници. А защо ви бяха толкова важни имената на неговите съветници? Люба, тук е важен принцип. Всяка година вече стана традиция, може би 5 или 6-та година, през януари боец внасяме тези заявления до множество институции за бонусите и за имената на съветниците на министрите. И през тези години успяхме и, както ние зажегуваме, дресирахме институциите. И те вече не смеят да отказват. Но ето този сега изнагля и отказа на боец. А защо? Отново в името на народа. Осъжда Министерството на вътрешните работи. Защо той трябва да отговори? Защото вече имаме информация, кои са неговите. Какви са, кои утре, са? Утре ще я огласим, сега я проверяваме в момента, за да издадем бекграунда на тези гори. А има ли нещо, което има, разбира се, Люба. Шуро Баджанащини, отново на любовницата на Еди Койси, не знам си кой близка на Еди Койси. Това стои отзад, за съжаление. Същата тази помия, същия този грозен модел. Но и той беше осъден. Изпълнителен лист и срещу МВР. И днес влязохме в МВР. Но продължението, Люба, това е първата стъпка. Тези и двамата. Рашидов, макар и вече да не е председател и да е осъден, стои на първия ред парламента. Демерджиев, макар и осъден, стои начало на Министерство на вътрешните работи. Продължаваме да им плащаме заплатите. А тези институции ще ни платят с нашите пари. Продължението е тези хора да понесат персонална отговорност. И утре боят ще влезем в парламента и ще поставим още една задача пред депутатите. Закон за персоналната отговорност. Има закон за отговорност на държавата и общините. Закон за персоналната отговорност на власт имащите и магистратите. За причинени щети на държавата. Сега ще искаме и от Рашидов, и от Демерджиев те лично да внесат тези пари в бюджетите на тези институции. Те да си платят и да понесат и финансовата, и административната, и моралната отговорност. Оставка на Демерджиев и оставка и на Рашидов като депутат. Много пъти са ви питали, и аз съм ви питала, да. Не сте ли прекалено краен? Не сте ли прекалено радикален? Винаги. Не парадирате ли по някакъв начин с това, че не се пречупвате, не се предавате? Защото господин Демерджиев беше по времето на предишни правителства някак си настроен като човек, който е готов да разобличава мафията, макар и по неговия благовъзпитан адвокатски начин. Какво се кара тези като хора? Част от тази гражданска енергия, която бяхме на площадите и през 19-та и 20-та година срещу Гешев. Крайни сме, и аз съм краен винаги в отстояването на нашите цели и на нашите каузи. Не спихна ли тази гражданска енергия? В това нещо компромиси не правиме никога. Ами, не беше ли злоупотребена с нея? Гражданската енергия, да ти кажа, Люба, е нещо като резултат от събитията в страната. Тя се провокира, когато има тежки неправди, тежки ситуации. Тя се провокира, когато гражданите осъзнават, че случващото се ги касае пряко, и в същото време тя се и погасява от слаби и от неспособни политици и действия на партии. В момента това, какъв... Хората се отчаиват, хората... В каква ситуация се намираме от гледна точка на хората, които протестираха през 2020 година? Бяха хиляди по площадите. Протестираха срещу модела Гешев, Борисов, Пеевски. Днес в каква ситуация се намираме? На неизбежен компромис ли? За да не се отива пак на избори, които струват твърде скъпо на държавата? Едни избори струват половин магистрален лот. Половин чувал. От милионите, дето Борисов там пълнеха. От да, но до сега за избори толкова... сме дали половин милиард. А за магистрални лотове, дето ги няма, колко дадох? Милиард и половина. Каква е ситуацията в момента? Гешев е на своя пост, Борисов е на първия ред в парламента, Пеевски е на първия ред в Народното събрание, Кошлуков е на своя пост и така нататък. Само че, за разлика от 19-та, 20-та, 21-та, 22-та, ГЕРБ от мафиоти, от мутри, от престъпници, от крадци, от корумпирани, днес станаха джентълмени. Ето това се случи. И днес се шегувахме с колегите да вземем статуята на нашия кандидат Андрей Врабчев, която ми... Вашия граждански кандидат. Вашия граждански кандидат, да. Боец. Която ползваме по време на... Продължаваме промената и демократична България, да напомним това. Да, номиниран от Сдружение Боец в техните листи. Да я поставим пред офиса на Продължаваме промяната и там на чекмеджето да сложим лепенката джентълмен. Тези хора да си спомнят,
откъде тръгнахме и през какво минахме през всичките тези години. Защото само няма и 3 седмици след изборите сме свидетели на събития и на постъпки от тяхна страна, за които ние към момента нямаме логично обяснение. Освен тези абсурдни опорки, че няма друг изход. Нали, че това е неизбежно. Това просто не е вярно. Какво се случи? Изведнъж изненадващо, след изборите, когато никой не очакваше, Радев свика Народното събрание по време на празниците. По време на празниците. И докато хората празнуваха, докато вниманието на обществото, на гражданите и на медиите беше насочено към наистина тези светли дни, към този най-голям наш празник, те зад гърба на всички ни се споразумяха с ГЕРБ и в първия работен ден след празниците ни съобщиха, че са се споразумяли. Но... Това трябваше да се случи тази седмица. Но не е ли споразумението на един много тесен терен? Само законодателство, само да тръгне парламента, те какво друго правят да в този парламент? Те това само правят. Те и само това правят. Те правят законодателство вътре. Те друго не правят там. Нито кафета правят, нито месат баници. Те приемат закони. И одобряват състав на Министерски съвет. Разбира се, избират и регулатори и така нататък. Избират и Виш съдебен съвет, и инспекторат, и други неща. Но имаше ли друг изход за продължаване на промяната и демократична България? Имаше, винаги има избори. И в момента има друг изход. И в момента има множество решения. Никога, това е винаги оправдание. Всеки, който каже, ама то друго не става. Или то не можех друго да направя. Този човек те лъже. Винаги е въпрос на личен избор. Днешното споразумение, което те демонстрираха с избора на председател на Народното събрание, ако можеше да бъде обяснено от тях с някаква неизбежност или с някаква цел да заработи парламента, за да се приемат закони, избора на заместник-председателите и на Кирова, и тук цитирам Бърт, сестра на дясната ръка на Таки и Ортак... Кирова, отново точно, предложено и Ортак на косовския наркобос Цури за заместник-председател, ето за това няма никакво обяснение. Ти вкарваш вече криминални елементи на най-високата трибуна в страната. По-скоро ги приемаш отново, защото ти ги гласуваш, не, те не с техните гласове беше за пореден път. След като ги предупредихме и този път и всеки път ги предупреждавам. Не го правете. И това е същият модел, който наблюдавахме през всичките тези години. Модела аз на тебе, ти на мене. Но нали този модел щяхме да го разграждаме? Къде е тогава тук промяната? Пред нас на трибуната, на най-високата трибуна, стои представител на мафията. До него от дясната страна стои същата Роси Цури Таки, която стоеше миналата и по-миналата година. Къде е промяната? Единствената промяна, че това сега се случва с гласовете на промяната. Това не трябваше да го правят. А какво трябваше? Това показва, че тези споразумения са много по-дълбоки. А какво трябваше? Трябваше да оставят ГЕРБ да си осигурят мнозинство. Тяхна е отговорността. Те трябваше да си осигурят и както Борисов каза, че има план Б, да бъде разобличен този план и това истинското мнозинство на статуквото вътре. Нека да си го избере Пеевски, нека да си го избере Слави и Нинова или Копейкин, нека те да му изберат председател. Това беше решението. Добре, как виждате следващите ходове и на продължаваме промяната, и на демократична България, и на Борисов, и въобще цялата тази хореография, която изглежда доста неприлична в очакване на някакво правителство? Няколко силни аргумента. Като подсилни не казвам, че те са правилни. Един от аргументите е, че трябва на всяка цена се направи правителство, защото избори сега означават отново власт на Радев и означават ръст на Копейки, нали, голямата заплата и големите плашила. Ами, ако наистина... Така е, Радев е зло. Радев е опасен за България. Но служебен кабинет без парламент не може да направи нищо фатално. Както и до момента нищо фатално не направи Радев със своите служебни кабинети. Той се кланя на господарите в Брюксел и след това идва тук и се кланя на господара в Москва. Това прави Радев. И го прави през всичките тези години. Освен, че създаде така почва за нарастване на тези пропутински, ако прокопейски настроения в държава. Не само той да ти каже, Люба. Това го направиха и ГЕРБ. Защото Борисов наля и ГЕРБ наляха страшно много пари в Копейкин. Те ги легитимираха. Ето и сега след тези избори. Продължаваме промяната. Никога си направих труда през тези две нощи да проверя техни интервюта, публични изказвания, заявления. Нито веднъж тези хора не са заявили, че първото нещо, което ще направят след изборите, ще бъде да сключат споразумение с ГЕРБ.
Никога те не са казвали такова нещо на своите избиратели. Никога не са казвали, че първото им гласуване ще бъде да изберат председател на парламента от ГЕРБ. И никога не са казвали, че няма да издигат свои номинации. Единственото нещо, което направиха тези хора до момента е да гласуват председател на ГЕРБ. Те не издигнаха свой кандидат за председател. Те не издигнаха свой кандидат и за правна комисия, чиято квота уж са се договорили с ГЕРБ, но те дори нямат кандидат. Защо не продължиха да поставят достоверността на изборите под съмнение, както първоначално направи Кирил Петков? Много точна тема и важна тема. Непосредствено след изборите. Гледах и Кирил и той реагира, макар и половинчато, споменавайки, че изборите трябва да бъдат честни, което подразбирам начало, че тези не са. Това бяха най-брутално купените, манипулирани, фалшифицирани избори от над десетилетия насам. Но освен бойци, некоци на граждани, никой вече не поставя тази тема. Ето ги в парламента. Имат още 4 дни по Конституция да внесат жалба. Ние утре ще ги питаме в парламента. Защо? Защо не я внасят? Защо не поставят тази тема? Защо темата за изборния кодекс не е в техните приоритети? Да, вътре, с удивление видях. Защо премахването на хартиената бюлетина не е като една от първите точки? Защото без значение... В новата законодателна програма, в която точно има много така стари законопроекти, които можеха да се случат толкова отдавна, защото са свързани с промени в наказателния кодекс. Така, които сега Чолаков ще приема. Които сега е интересно дали върноподанния господин Чолаков ще приеме с толкова голяма загрижност. Абсолютно, Люба е огромен, защото и Борисов сега е депутат. Този човек им обещава, че ще гласува, той ще натисне копчето за закони, които ще вкарат него в затвора. Това е абсурдно. Всички го разбираме и те самите не съзнават, няма да, няма, законите няма да предполагат това. Ами, или че какви той са тези закони тогава? Значи това е подмяна. Това не е истинска реформа. Но за подмяна днес заговори ДПС. Отново. Люба, ДПС са говорили за какво ли не. Едва ли те са ни мерилото, да ги коментираме. Подмяната е тогава, когато ти се изметнеш от дадената дума на избирателите. Никога тези не са обещавали, че ще сключват споразумения с ГЕРБ. Има ли все още вариант за план Б на Борисов? Мнозинство някакво, което между другото е доста солидно между ГЕРБ, ДПС и Има такъв народ. Не им достигат само някакви 4-5 гласа, които могат да вземат от всеки златен пръст, който се кандидатира за това. Дори да не вземат, всеки златен пръст може да изкара няколко души от залата, за да им осигури. Има ли такъв вариант според форум? Разбира вас се, че има. Има най-различни варианти и в момента. За нас правилният вариант за продължаване на промяната и демократична България да се заявят като ясна опозиция, защото малко живот в опозиция ще им подейства благотворно на тези хора. Те никога не са действали в парламента в такава ситуация. Кога? Демократична България е била в опозиция доста време. Кога? Е, преди четворната коалиция, нали? Преди четворната какво? Не, нямаше редовен кабинет. Те никога не са били в реална опозиция, никому. Били са, както и продължаваме промяната, единствено, или по време на служебен кабинет в парламент, или и да се заявят като ясна опозиция и да чуят гласът на гражданите. Боец поставихме няколко конкретни цели пред тях, като реални тестове, дали имаме реално евроатлантическо мнозинство. Да чуваш някой да говори за импичмент на Радев, тази тема, която ние повдигнахме и с нашите много силни аргументи. Ние изисквахме от тях и го поставяме. Дори Атанасов обещаваше преди изборите, че ще вкара тази тема. Сега никой не говори за нея. Ето, споменахме избирателния кодекс, премахването на хартиената бюлетина, закон за лустрацията. Ние няколко ново решение за военна помощ за Украина и то пълноценно, така, защото никой да не може да го саботира. Няма го в новата им законодателна програма. Го. Ето ги важните евроатлантически тестове, които ще покажат дали в този парламент има или няма такова мнозинство. Ако има, то тогава водете преговори за подкрепа на правителство на малцинството на Продължаваме промяната и демократично България. Те е годни ли са да предложат такова нещо? Да внесат тези законодателни предложения, които сега изредих ли? И да предложат правителство на малцинството на базата на своите допълнения към законодателните предложения. Ако на светлината, на които вие говорите. Ако в парламента няма мнозинство, което да издържи тези тестове, за които ние говорим, то те могат да внесат правителство на малцинството, но ще е безмислено, защото това ще е следващия капан. Борисов с радост ще им го гласували.
и ще им постави това правителство, което ще бъде избирано от тяхното на малцинството, ще бъде марионетно правителство на капризите и на желанията на Бойко Борисов. Очакват ли се нови избори, както се говори през септември? Възможно и по-рано. Възможно и по-рано, ако успеят Продължаваме промяната и Демократична България да си върнат честността и твърдостта пред гражданите и пред избирателите и си устоят позицията в парламента и Борисов за пореден път се провали, то избори през август са напълно възможни. А до август очакваме Борисов в списъка Магницки и обезглавяване на ГЕРБ. Ето може би следващия шанс. Очакването и реалността са две съвсем различни неща. Така е, така както ето, очаквахме. Ето аз чувам призиви господин Гешев да оглави политически проект. Така. Истинският консервативен политически проект, който бил дефицитен на българския политически терен. Това означава какво? Че се търси поредната доза спасение. Не, Люба, че потъваме все по-дълбоко в тези лудости. Това подобни проекти и подобни послания се правят умишлено. Те са абсолютно обречени. Абсолютно обречени. Те се правят умишлено, за да отвъртат още повече хората. Да ги отвъртат от политиката. Гражданите да бъдат деполитизирани, за да могат да останат те със своите твърди ядра. Последен и своя клиентализъм. Господин Георгиев, да. Вие не отблъсквате ли гражданите също? С вашата риторика на непримиримост, която понякога звучи, така, да кажем, заядливо, да, меко казано. Да, да. Ами, аз искрено вярвам и някак си те 10 години история на Боец го доказват, че ние вдъхваме вяра на гражданите в собствените ни сили. Личен пример, който ние даваме, им дава кураж на хората около нас и по този начин изграждаме така нужното ни гражданско общество. Виждаме, че партии и политици има безчет. Големият дефицит на България е именно активното гражданско общество, което ще даде и, може би, един от най-важните решения. Тогава никой, без значение кой е на власт, не може да си позволи да престъпва закона или да престъпва за правата на гражданите. За което и знак и двете осъдителни решения, които сте постигнали за Народното събрание, което е безпрецедентно от гледна точка на гражданския интерес. А иначе, само едно изречение, за да довърша. Иначе на последния протест, който Боец направихме преди две седмици пред президентството, няколко хиляди човека се събраха, Люба, в подкрепа на каузата на Боец. Импичмент на Радев. Съдебна реформа. Има и други организатори там. Не, ние бяхме единствени основни организатори. Военна помощ за Украина. Има как? Хората на Републиканци за България, Горан Благоев, имаше хората на... Имаше, Коп, понеже беше предизборна кампания, дойдоха много политици дойдоха и това за нас беше окей. Това, че са дошли по време на кампанията, направиха си селфитата там, включиха се, подкрепиха, за нас беше окей. Боите се, не се притесняваме, че някой може нас да яхне. Напротив, давам пример, че Боец не сме сами. Че гражданите имат доверие в Боец. Имаме нашите последователи и тази енергия се предава. Тя, като гражданската зараза, Люба, се предава. Ще видим. Раждаме това гражданско общество. Предстои да видим. Георги Георгиев, лидерът на гражданско сдружение Боец. С първа осъдителна присъда за Народното събрание и с присъда за МВР в лицето на вътрешния министър господин Демерджиев, който сега ще трябва да му се наложи да оповести имената на съветниците си, които предпочиташе да крие до сега. По имената ще ги познаем, очевидно. Продължаваме нататък. Иво Беров е тук със своя своеобразен, както винаги, оригинален коментар за ситуацията, в която за пореден път изпаднахме. Едни я наричат Сукцванг, други я наричат Безпътица. Ще видим. Иво Беров. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Градежът на новата стабилност. Една продукция на 49-я парламент, която трябва да очертая пред избирателите хоризонт и да им внуши смисъл. Какви трудности срещат драматурзите в условия на мъчни депутатски преговори и натрапчиви призиви за държавническа крепкост? С неподправения си стил в студиото на Честно казано влиза журналистът и анализатор Иво Беров. 5 години след панаирджийския арест и последвалите изтезания, апел за помилването на Десислава Иванчева и Биляна Петрова към президента Радев.
Гостуват комуникационният експерт Петър Кърджилов и активистът от Зелен младост Таня Христова, които събират подписи за освобождаването на двете жени, превърнали се в изкупителна жертва на несъстоялата се борба с корупцията. Омагьосаният кръговрат на сините страдания и болката вляво у прошарения левскар. Един емоционален прочит на нестихващите проблеми в футболния Гранд Левски от автора на книгата «Сини сърца». Писателят Димо Райков се включва от Париж, за да напомни, че Гунди гледа пред Герена, а синята обич е безподобна. Тя не само идва от сърцето, но и се утаява пак там. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.